Раз. На колко? На 3? Не, само един, а после другия. Штанга дайте. Аз съм най-добре. Я? Браво, браво, виж го нашия магиосник. Го и другия магиосник на мивката. Прави сосче. Знаеш как прави палачинки? Калата ще бъде номер 1 от друга седмица. На палачинки? На палачинки. Виж го, виж го. От това първият път трябва да ги върти. Няма това млад. Първият. Аз съм малко страх не. Но ще стане. Няма къде да дира. Това тук е сместа. Ти ли си оправил тази? Долу горе малко по-малко от пълен черпак се взема. Сипва се и се разтила целият тиган. И мяташ на какво. Браво. Това вече е много важно. Ама огънът огънът какъв трябва да е баня. Стилен. Кога ти кажа? Трънаров. Бо е леко симчек, ще по-бързо става. Трябва да е покрай да се отлепи. Ще му да занепва. Да се обръща. Да. Голям кулинар този калат. Да. Кала, боли ли те зъбе? Да. С палачинки, че мине ли? Ти нещо лекарство ли му ставаш да бъде? Ти са още за разпади да правиш едни такива опойки, луски, можеш да ги пишете. Опа! Ето е. Кой? В краката? Много е важно да подскачиш с краката, а? Трябва да има движение. Там качиш на ластика. Го е другия майстор. Оп. Много добре се представяте и двамата, много съм добър. Аз много се представям някой като ме снима. Палачинка като слънце. И аз по председателя. Къде е Тома? Това е тръна, бе. Това е тръна, виж го. Мрън! Може да е мрън, вече. Штанга вчера, що Сома спечели изборите? Сома, не знам, от Рингъл, след което дойдох тук, дах хората глас. Делото също. Аз разчитам само на нашия аккаунт. Само нашия, ама не знаеш, че и другите се случат. Ще ли да правиш агитация? Изненадам много. И сега ще правиш нещо по въпроса? Аз ще го ставаш рано по другите години. Не, да има балтажи, нещо. Това как е вървили? Балтажа? Знам, че ако го решил да направиш, ще го спечеля. Ами да направим балтаж. Искате ли? Вярвате в мен? Да. Как? Какво? Аз съм съгласен, защото избирателите решават и казват какво правят. Мале, че сме се направил утре да прекъскат. Сутринта ставаш палачинки. Утре, нали, няма какво ще народа? Сега ще ви кажа да са хубави. Няма ги опитай, бе. Ще оживееш ли? Хорошо. Хорошо ли са? Но, мега зверски. Солта как е? Много добре. Всичко през тебе. Не да скача много, Тя пожира, Кала, не се не боли зъбе, как е дежа? Поглъщаш всичко, а? Браво. Много добре. Такива дебелички. Виж, кулинарчи.